тази е самостоятелна изложба, породена от COVID кризата. И понеже бяхме на няколко пъти така затворени в къщи заради локдауните, и аз използвах времето, за да нарисувам всичкото това нещо. Фигурални композиции, пейзажи летни, зимни, есенни, морски пейзажи, най-различни живописни интерпретации. Когато човек рисува и прави картини, той е самотник, той е самичък, сам пред бялото платно, пред глината, нали, или пред камъка. Като всяко изкуство имаме нужда от публика, от срещи, от контакти, от добрите усещания, които идват чрез творбите, в галериите. За първи път започнах в детската градина да рисувам. Тогава разбрах, че всъщност аз мога да се изразявам, да рисувам. Училище като бях, ходих на кръжоци, нали, при Владимир Козарски, в средното училище, в Христосмирненски, в град Плевен. Той ме насочи да уча в художествено училище и ме приеха чрез изпити, бяха тогава на времето, в художественото училище в Троян. И след завършването на това училище, кандидатствах в художествената академия и бях приет. Член съм на Съюза на българските художници в секция живопис и де-факто аз не съм спирал да творя. Просто сега беше момента, като че ли в този вакуум, който се получи, едно премного свободно време, затворени в къщи, и отвори боите, стативите се поместиха, изкарах колата на бърза ръка, привърнах гаража в ателие и хоп, троп, вале, поп, готово. Къде се радват на ваши картини по света и в България? Ами имам много в София откупени картини, в Израел. Живял съм и съм работил 2 години в Швеция. Там имам също изложба и имам много картини подарени там. Кои са жанровете, които най-много предпочитате? Най-много харесвам и най-много ме влече към живописта. Аз съм завършил керамика в художествената академия. Аз се занимавам и с керамика професионално, но живописта е нещото, което най-много така ми е на сърце и най-обичам. Има ли ценители тук в Плевен, където работите и живеете? Смятам, че да. Изкуството е консервативно нещо. Златото отива при маняра, изкуството при мецената. Който търси, той ще го намери.